Господин! Așa rămân, blăcu. În 73 sluša, ti sluša. A? În 73 Nokia sluša. Nokia? Koče, žalap še odsni telefon sa kelski kičeki. Я люблю тебя. Къде ти има? Ej, Петра! Çordama se kela kičeki. Петра! От телефони лъскоро, шанса са скоро. Сарка и кино са от Джамил. Също. Пидерас. И да. Kiçeki var, çalınma. Да не пускаш интернет и бом каза. Шапка не дава. Шапка. Mekal domuz ki mecnat komutu var kendisi. Hadi. Da cântă! Muzic, ceva! Ceva, Къде е пускай. музико, Ари, дай музико. Пускай. Чакай. Вика, пидерата ще напуска. Там ще напуска. Ой, у канаса урезат и ще ми пазапана и барпава и споря. Ау! Ало! Ей! Ало! Бе момче, бе човек! Арева, бажо! Келъцки. Търго го замува. Ще е ба Педра, ще е бая. Ма не са ба. Ей, се е ба. Звъня. Аре, пегат се барпа, бе. Яна! Йо! Михаил! Арева! Гулю! Това Карла? Белчо! Ела тук сега. Aç klip kerlatki. Сега, чуй ма се. Неща да лъжиш хората. Баба каза, като скараме товарето, чуваме другото поле. Разумиш? Добре? Тъй няма да казваш, че дома. Кой заспал. Разумиш? Ти кажи, ке не знам, бăi. Еми, не знам тогава, що приказваш, те няма да говориш. Ю ти каже, говори човек, бе, бригада Мариана, бе. Не говорих сега с баба. Говори човек, бе. Дай напред, трактор. Гей пред на мене, бе. Гей, бе. Интернет. Интернет. Ти гледам, всички български те гледам. Съдъм полуцаром, не интернет. Ти дай на интернет. 100%. Дай напред, трактор, бе. Трактор. Михаил, кога ще те еба, Педра за ще еба? Иван! Багай! Иван! Викай, Шаран! Шаран! Ако не Окей! Ива! Мешкой! Пагала! Мешкой! Той са кибли тук, не ще пил ние за работи, си е кръв.